Започвам от бяло. Празен лист, сняг, чершав, екран. Абе, нещо за запълване. Бяло. Той иска звук. То препускано от коня по-ми харесва кентавър. Всъщност, какво се прави загадъчен, като в главата ми е мекото чершафено бяло. Хайде, идвай, чакам те. Но и това бяло има познат финал. Друго бяло. Guten Tag. Mein Name ist Professor Dr. Theobald Brunschweiß vom Institut zur Farbbekämpfung, vom Bundesamt zur Farbverwaltung. Weiß ist nicht nur eine Farbe. Господин Бруншвайс от немската служба за разграничаване на цветовете и борба с далтонизма има класифицирани 173 нюанса на белия цвят, 47 символни значения на бялото, 219 практически негови приложения. И това не е реклама на прах за пране, нито припомняне, че руснаците са покрили с бяло стенописите на грузинските църкви. Това е нюанс номер 97 на бялото. Гланцирано, скъпо бяло, отблъскващо писалката. Това е едно бяло поле в картата на Европа. Да, има го. В този вид карта за западния турист няма нищо над Гърция и вдясно от Югославия, освен това бяло поле, в което по една случайност съм се родил. И колкото и да крещя, тук съм, виж ме, прилежният поглед на туриста се плъзга над гланца и се спира на халкидики, а кола с закръглен като бирнато му шкембенце дизайн го повежда натам. Аз пък се гмуркам в своето бяло и започвам да го изпълвам с истории. Белият екран за мен е екранът на картотеката за престъпни типове в полицията, където едно след друго се прожектират очи, устни, носове, вежди и се създават лица. Създават се портрети по памет от свидетелите, видели престъпниците. Аз пък искам да създам лицето на своя герой. Дайте ми достатъчно интересно лице и опорна точка. И аз ще повдигна света с моята история. Какво? Полицайчето, което ми сътрудничи, не е много неясно, че подпомага изкуството. Преследваме една жена. Постоянно е край мен. Почнах да се страхувам. Каква жена? Как да му обясня, че търся лице? Повод за странен разказ. Просто не ме оставя за секунда, дори и сега е тук. Тук няма никой. Обсебила ме. Не ми напуска въображението. Добре, тогава ще почнем с очите. Какви си очите? Меки, топли, сигриви блясъчета. Питам те като човек. По-присвети или по-изцъклени? Очакващи, любопитни. Ага, значи опулен. Тия стават? Някак си по-романтични, по-тъжни. Имаме ни тъжни, ама. Това е един младеж, дето уби леля си, поне беше харесал апартамента. Те са, нейните очи. Дай сега носа. Любимия ми нос. На вест кълнаката. Мъжи го с песка. Що те фана да чете книга? Вика, ти книга ли ще четеш, ма? И бой. Вика да не ставаш по-учена от мен. И пак бой. Много добре. Сега устата. Не, тази не пасва. Това да бъде устата? Леко усмихната, уста, от която не може да излезе обида или обвинение. Това? Абе ти като човек не може ли да говориш? Ще сложи уста по мое усмотрение. Това е тя, Дана. Дана? Що ни каза името да тръгнем по него? Бе, ти не си нормален, бе. Айде, затваряме. Айде, край, затваряме. Ти ми се, айде. Сега да видим какво да те правя. Да те разплача или да те разсмея? И къде да те сложа? Къде? На гарата, къде? Какво по-хубаво начало от гара? Гара значи пристигане, отпътуване, посрещане, изпращане. Пък и както е казал Швейк, гара се снима лесно. Няма нужда да й казваш не мърдай и усмихни се. Защо криеш лицето си? Май не си много доволна от него. Аз обаче съм доволен.
Извинявай, ти плачеш или се смееш? Познай. Скажи нещо за ориентация. Чакам го от сутринта. Кого? Него. Идва да се женим. Ама нещо не идва. Значи плачеш. Що може и да ми е смешно. Не се притеснявай. Аз ще се оженя за теб. Ти? Как изглеждаш? Ами виж ме. Защо? На мен ми стига, че харесвам гласа ти. Целуни ме. Моля те, разкажи ми нещо за себе си. Ето ме. Мана, това съм аз. Професията ми е такава да не ме виждат. Но ако искаш да ме видиш, ела. Ела, ела, ела. Къде ли го е домъкнала, за да му се покаже? Опа, не гледай там, гледай тук. Не гледай в огледалото. Ако прегръщаш мен, ще мислиш, че си с мен. Ако пък случайно си легнеш до мен, ще си представяш, че си с мен. И ще се събудиш до мен. Банално, нали? Банално. Я сега извери някакъв финал. Какъв финал? На нашите взаимоотношения. Защо финал? Те първо започваме. Не Утре искам да отидем замина в Стара с теб за Загора, Стара ще наемем Загора. квартира Не и искам там да от наемам спестяванията ми квартира. от тях Запази ще спестените живеем. пари за себе И ще си. те запозная с Не искам да басиста, се той е мой запознавам с приятел. басиста на Знаеш ли оркестър. какво съм решил Зная за какво утре, ще за стане и други след ден? 10 години, след 20. Да, знаеш всичко. Край. Финал. Сега се отдалечавам за тъгъла и ти свириш тъжно. Абе някакъв тъп, банален край. Къде си тръгнала? Бягаш от баналното. Айде да видим как. Не толкова тъжно, де. И никой не ме е чакал на гарата. Аз съм женена от 10 години. Кажи поне как се казваш. Дана. Каква е тая професия, дето да не се виждаш? Такава, колкото и да се пънеш, да не те забелязва. Ау, закъснях. Мъжът ми ще ме убие. тук съм, прибрах се вече вкъщи. Добър вечер. Здрасти, извинявай, че закъснях. Радвам се, че пак сме заедно. 7 години сме заедно. Винаги ще бъда с теб. Драги слушатели, днес съм в страхотно настроение. Аз не особено, така че ако имаш нещо весело, давай. Аз имам само весело. Черна е корицата на тефтера, който затварям. Как да продължа нататък? Как? Със следващото утро. Нова бяла страница. Защо
Тази е черна. Къде са? Не знам. Около тях тъмна неяснота. Добро утро, Жозефина. Днес едва се събудих. Аз, мило, изобщо не съм лягала. Блазяти. Но това ще ми е за последно. Днес моя ме оставя. А твоя? Че моя още вчера свърши тая работа. Ти откъде си толкова силно, че това ще остави точно днес? Мен винаги ме оставят в събота. А мен по една, втората и неделя. Еднаква съдба, мама му стара. Дърти провинциални курви. Дърти курви. Ама ти си по-дърта. Ама ти си по-курва. Ох, благодаря. Моля. Ах, рекичката ми мокрих, да поскоча, трябва аз. Вчера 3 часа го чаках, никакъв не дойде. А самичка ме остави, ще заплача аз сега. Само бебетата плачат. Как ще плачеш за някакъв си мъж? Със сълзи. Ще трябва да отида в гората да габи. Искаш ли? Ясно. Куклен театър. Виждаш едно, става друго. Построи ли твоята къщичка? Аз ще си построя моята къщичка от дърва. А пък аз моята ще построя от слама. Защото те мързи да носиш дърветата за това. А, не е вярно! Не ме обвинявай на празно! Не виждаш ли, че си дебел? И ти също! Колко хубаво цветенце! Колко хубаво цветенце! Колко хубаво... Стига, малко тук. Чакам ли още, да не го ли чакам, да се махна ли, тук ли да остана, ами ако се махна, на къде да вървя? Чао. Къде бягаш? Там някъде. Обаче винаги това мамещо там се превръща в тук, когато стигнеш до него. И ново там изплува от някъде и ти отново поемаш, за да го превърнеш тук. Кой е пък този почитател на кукленото изкуство? Колеги, малко е да се каже, че съм възхитен от това, което видях току-що на сцената. Благодаря ви. И като нов директор няма да ми се налага да прибягвам до никакви проблеми. После ще имате думата. Ама аз? Нищо. Браво, вие бяхте най-добър, нали? Ама той не участва. Няма значение. Ще ви дам думата. Нека да си изслушваме. Как се казвате? После ще ми кажете. Сега, единствената ми забележка е да не се покланяте на сцената. Децата, които досега са мислили, че куклата е жива, изведнъж прочитаме разочарование в техните очи. Разбират, че са били лъгани. Никакви поклони, никакви показвания на сцената. Искали сме да ставаме драматични артисти, не са ни приели, затова ставаме куклени артисти. И сега искаме да се правим на драматични. Казах ще ви, нека да си изслушваме в края на краищата. И така, нито сме сатиричен театър или, не дай Боже, драматичен, да се покланяме като драматурзи на сцената или както в музикалния театър музикантите се покланят. Ние сме, ще ви дам думата, нека да си изслушваме. Да. Ние сме куклен театър. Кой трябва да се покланя на сцената? Моля ви се. Това е, не искам да ви бавя повече. Всичко е пред нас. Пак ли бе? Пак. След представление така си остава. Схваща си и не мога да я сваля. 4 години вече. Какво ме зяпаш като пън? Ти май не се радваш, че участваш в пиесата. Ах!
Като че ли не се гордееш, че участваш в най-уникалната пиеса, написана за деца. Не си ли във възторг, че всяко изречение в пиесата започва с ах? Къде друга да може да се види такова нещо? В ах, топъл. Ах, мачка. Чао. Чао. Тръгвам да си търся нов. Ако стоя тук като теб и чакам просто някой да ме намери, освен това виж се на какво се заприлича. Се ми отслабни малко. Ме ще ме намери. Вече дори е започнал да ме търси. Ох, да не би да падне от небето. От небето? Върху мен? Затова и не обслабвам, да му е мекичко като падне. Ах! Ах, не е мях. Чао! Край на еднаквата съдба. Дана, айде идвай. Знаеш колко готинко ще ти бъде. Теб те обичам само платонически. Аз не знам какво означава това, ама аз искам те наиба. Ще дойдеш някъде да ходиш. Айде. Бяло, празно. Привлича. Вика, гмурни се в мен, изпълни ме със себе си. То се отваря с проста врата. Вече го е намерила. Мен пък ме чака нещо за тъгъл. Защо гледаш към ъгъла? Какво ли има зад него? Пак същото. Я виж зад следващия. Пак същото. Давай нататък. Спри тук. Не. Фонът не е подходящ. Ето фон за тебе. Я направи подходяща физиономия за този фон. Браво. Ало, изпусна ме мой човек. Така е, който не идва, ме изпуска. Ще има да плачеш горко, но аз няма да те чуя. Ще има да пишеш писма, но аз ще съм сменила адреза. Рио де Жанейро, улица Голобърдо, 34. Адиос! Провери в българо-сингапурския речник какво значи. Колеги, безкрайно съм щастлив, че всички сме на сцената. Но има нещо все пак, което ме прави нещастен. Има нещо, което липсва. Какво липсва? Това, което поддържа от детската душа илюзията красива, че куклата е жива. Паравана. Колеги, повтарям за трети път. Видя ли човек пред паравана, ще фърчат глави. Благодаря ви за вниманието. Сами се убедихте колко хубаво е, когато не се показвате пред паравана. Децата напускат щастливи зрителната зала, защото не са разочаровани. И като казах разочаровани, се сещам за госпожица Дана, която отива в сладкарница и си поръчва някаква паста с глас на прасе и децата, които са били наоколо гледали нашето представление, познават по гласа и се разочароват. И за това зад парвана животни, пред парвана хора. А вие, вашето теме стърчи с 10 см над парвана. Прав е директора. Голям пич, голям театрал. Да. Не можеш да излизаш пред паравана. Така е прав си, ама... Как да те покажем на дечицата? Ама... Вместо зайче, те ще видят един чичко с проблеми, които са изписани на лицето ти. Какво ще си кажат те? Какво? Мамо, това не е зайко-байко. Това е един нещастник с гастрит. И от този момент нататък детето, като види някое зайче, то вече няма да му се радва. Защо? Ще мисли за теб и за твоите проблеми. Прав е директор. Защото е голям пич.
защото е голям театрал. Прав е директорът. Къде отиваш? Да си купя джувчица за косичката. Рокличка. Блушчица. Добре да е, нали вчера беше в магазина и си купи поличка, обувки, шапчица. Сега блузки. Блузенци, блузанка, блузучка, блузунцинцинци, блузачка, брузвичка и така. Днеска няма да мога да дойда с тебе. Какво ти става, маданче? Ма не съм Данче, аз съм Дана. Така ли? Моля ти се, ако обичаш освободичка и ми пъченцето, че такова слънченце е пекналко навън. Айде вече, чао на баналното. Да махнем на града с Богом и да ни няма. Само моята сянка й отвръща. Не, че това пред нея съм аз. Един билет. За къде? Ами, вие ми изберете. Я по-сериозно, моля. Колко хора чакат? Следващия, моля. Добър ден. Един билет, ако обичате. С риск да се повторя за къде? Ами, чеках като ме гледате лицето, за кой град да подхождам аз. Одета знам, ма. Значи не се чете по лицето ми. Не се чете. Вие ме обиждате. Да, обиждам те, идиотко. Кой е идиотка? Ти си идиотка. Казай къде ще ходиш, ма, идиотко. Ами... идиотка си, идиотка. Дайте билета за този влак, де тръгва. Ало! Тая как ме изнерви. Тая как ме изнерви. Тая как ме изнерви. Аз дет не се изнервям, тая как ме изнерви. Как ме изнерви. Тая как ме изнерви. Аз дет не се изнервям. Тая как ме изнерви. Че какъв власт сте ми пробутали? Че той няма нито шум, нито пушек. Ето ви и пушек. Това е заминаване. Не мога да си тръгна аз така безшумно. Дана малка крачи по линията на собствения си живот. Аз ли я карам да се върне там, откъдето тръгна? Тя ли? Аз ли измислям тази жена? Тя сама ли се измисля? Върнах се. Откъде се върна, бе, Данче? Къде мога да отидеш ти, че да се върнеш от някъде? От тука. Колеги, не искам да се хваля, но съм голям специалист и в тая насока. Вие сте на кръстопът. Пътя на живота е раздвоен. Вляво линията е къса, но вдясно е много по-къса. Малко ли ми остава? Зависи. Знаеме, колеги, че една човешка година се равнява на 7 свински, като при кучетата.
А тук сме театър за животни, вие специално сте прасе. И ако изберете пътя на прасето, ще живеете 7 години по-дълго. Ако обаче изберете линията на жената, малко ви остава. Аз искам да съм и малко жена. Вижте какво. Прасенце в театър или някаква жена извън театъра. Не бързайте да ми отговаряте. Грешно при това. Колко дълго живее едно прасе? До Коледа. Къса ти е линията на живота. Малко ти остава. Поне половин час да се чуе предаването по радиото. Ще стигне ли? Каквото има да вършиш, върши го веднага. Дай 5 лева. Заповя... Вай, избърна се! Вай! Хиляда. 1005. Без 5. Плюс 5. Може и 7. 365 по 5 е равно на 1095. Като извадиш 1000, ти остава 5. Хайде, чао, че радиото ме чака. Ма ти живееш с радио? Само вечер. Колко е голямо? Колкото света. Изключваш ли го понякога? Само когато ме подразни с новините. Що не си купиш телевизор? Защото предпочитам да слушам, вместо да гледам. Виждам много по-интересни неща. Между двете картинки има 8 разлики. Я да ги открием. Голям пич. Голям театрал. Малко останаха като него. Първата среща Брадфорд Джилингъм. Добре. Втората Бърнли Уолсол. Добре. Времето, виж времето. Ще види. Значи, ще вали. Ще вали. Колко да? Що го вали, англичаните са добри. Да, ама
като гърми се стряскат, нали? Има руснак, като се гърми, той се мобилизира. Добре, знаеш. добре. Ма има и двама италианци. Сега на Италия играят, аз съм ги виждал. Пиши го Хикс за мен и Хикс там. Само една колонка за тях. Гримсби, Нотингъм. Гримсби, това е единица. Гримсби. Абсурд! Нотингъм се насраха, бе. Това пък какво е? Става ли за артист? Я провери. Ти къде? Идвам да купя тази сграда. Скъпо е. Скоро чакам да дойдат ни пари и ще я купя. Добър ден, господин директор. Пиленце? Птиченце? Патенце? Браво! Добър ден! Лисана? Сладкото червено прасенце? Козлето? Теле? Агънчето? Чучулик, чучулик. Любимата ми синя чучулига? Това е тревата? Тигърчето? Не. Зайко? Добър ден, кукуриго, директор. Благодаря ви, Петел. Прасе. Колеги, не мога да прикрия вълнението си от постигнатите успехи през последните няколко седмици. Ние завършихме първия етап от програмата Деца с независимо мислене. Предстои ни втория етап. Но преди това, като директор на театъра, аз искам да ви благодаря с един най-сърдечен директорски поклон. Идва есен. Хайде да отлитаме. Хайде. Извинявай, но вчера не успях да дойда да те гледам. Дайте една пушка за момченцето. Заповядай. Вие искате ли? Да. Заповядайте. Благодаря. Ти от кога не си стрелял? От вчера. Аз от войната. От коя война? От Първата световна война. Извинете, знаете ли къде е старческия дом? Нов съм и се обърквам. Новобранец. Как да не знае старческия дом? Нали за там се готви? Какво още мога да направя за вас? Какви са вашите желания? Моите желания са като листата на дърветата. През пролета те се раждат. През лятото бурята ги обрулва. Значи този пак почна. Защо не почнеш ти, бе? Нямам дар слово. Не ще мълчиш. Ти? Викам ти! Какви са твоите желания? Аз искам свобода. Аз искам простор. Да.
Тук тясно за моята душа. Тясно ще е. Какво ще е тясно? Искам макара с конец. Да завържа конеца тука, така като излизам да мога да се върна, защото се загубвам. А ти? Нон-стоп имам желание. А що правиш буклук? Блок флейта правя. Блок флейта. Ще правиш, какво ще правиш, като някакво друго да правиш? А ти? Искам да съм млада. Няма как. Сменю жил. Не може да стане. Може. Не. Обожатели. Простак. Тук съм си написал всичките желания. Но едното искам да го споделя така устно. Искам да съм Созопол, в капанчето на Стойчо, в ръката да си държа една развалена, хубава мастичка. Морето да е пред мене, да си огледкам, а салатата да... така и така. Oh, das ist schön, wunderbar. Jawohl! 1, 2, 3! Значи след половин час супата ще бъде готова. Аз тръгвам, Телко, ти, нали, ще изключиш котлона, а Ети и Божанка ще смиете чиниите. Ясно? Ясно. Айде, явън. Утре ще ви водя на... Кино! Не, казах, киното за вас е опасно. Що? От любовните филми ви идват неприлични желания. Какво е това? А от комедийните филми се развеселявате, дигате кръвно. А пък от тъжните филми се натъжавате и после страдате. Значи кино не може. Театъра пък е скъп. Опера! Операта е най-важното изкуство. Възникнало е във Флоренция при королясването на Мария Медичи. Мама съм танто феличе. Тук не е Флоренция. Няма опера. Тук е... Праснеш лука у маста. А е тук. Ако знаете утре къде ще ви водя вас специално, който отгадне, утре на закуска ще му дам едно шоколадово десертче към закуската. Добър ден. Добър ден, дойдох да проверя резултат. Не, че има смисъл, ама може да има някакъв смисъл. Що знае ли човек? То не, че съм човек, да ви кажа, ама все пак да ви дали има някакъв смисъл. Имате шестица. 1 милион. Моля? Честито! Може да обиколите света. Сега стасахме. Ама Ето сега си с пари. Ама това май също е банално. Сега, къде е? 6, 5, 1, 4, 1, 4, 7, 9, 7, 9. Ало. Ало, здравей. Кого търсиш? Не зная. Кого търсиш? Не зная, вие ми се паднахте. Откачакай, затваряй, ще чакам разговора. Искам да ви кажа, че аз ви спечелих. Ало? Да, но много се радвам, че... Затваряй телефона, бе. Много се радвам, че разговарям с вас. Нормална ли си, бе? Абе, я се пи майката. Ало?
Мислех, че ще ме попитате, да, но какво ще правиш до вечера? Да отидем да пинем някъде? Ама... Ще ме пуснеш ли да ти дойде на гости? И какво ще правиш, ако те пусна? Ами, искам да ти изчистя с прахосмокачка. Гледай я, мръсната лисица, как го лъже петленцето. Да я пусна или да не я пусна, да я пусна или да не я пусна. Не вярвай! Иска да ти докопа спестовната книжка. Да я пусна ли, да не я ли пускам? Тегли една патка и бегай. Не ги слушай, Петло. Хубавецо мой, тя ще ти роди пиленце. Ще ти ги отгледате, Петло. И ще ги изпратите в Америка, в Нью-Йорк, с парахода Куин Мери да се изучат. Да я пусна ли, да не я ли пускам, да я пусна. Петло, ти не се безпокой. Аз съм се вързал с конеца и мога да се върна в старческия дом. Ще те пусна. Пусна ме! Пусна ме! Те ме пусне! Май пак сме се вдетенили, а? Ко ме гледаш така? Бързо към състаряване. Към състаряване, ходом марш. Тръгвай. Сбръчкай се. Дай старческа походка. Типичната лъзгаща се старческа походка. Насам. Хиляда. 1006. Без 6. Плюс 6. Годината има 365 дни. Договорът ти е за 3 години. На ден минава по един влак. До сега са минали 1006. Значи ти остават 89 влака и договорът ти изтича. И тогава край на скапания живот.
Santa Veroria Raniero Mare Anne Arane Ranzerange Radashkakitare Nara Cheranane Randorando Mara Enarane Nelaranarade Sare, orado, ranare, balare, nara, nara, nera, dare, terra, no, orado, nane, andare, nara, nera, nera, nara, tera, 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 no, tera, no. Добър ден. Кажете. Ами, търся си работа. На пръв поглед мога да ви изглеждам малко неподходяща, но... Напротив, точно вие ни трябвате. Не съм ли малко дребничка? Ние да не сме модно ревю. Не, защото си мисля да не съм по-смешна, отколкото трябва, защото все пак тук е сериозна работа. Вие сте първата, която сметате, че това наистина е сериозна работа. Вие имате излъчване и аз ви одобрявам. Много благодаря. Няма за какво. Довиждане. Няма да бъда повече зад парвана. Мен ме приеха в драматически театър. Искам да бъда човек. Човек, това звучи гордо. Вече ме приеха. Казаха, че няма по-подходяща от мене. Ма то нещо комедийно ли ще бъде, а? Драма, трагедия, висока литература. Ще ми се отели вола. Довиждане, мечета, петлета, горголички, овчета, патенца, лисички, вълчета и зайци. Тарзан се връща при хората. Чао. За тебе ще ми бъде най-мъчно. На кого ме оставяш? Ами, оставям те в кочинката. Ти ще се върнеш ли? Няма. Ще те чакам зад парвана. Айде, чао. Чао. Чао, де? Ти сега какво искаш? Да се разплача? Да пусна ни свински сълзи ли искаш? Айде, чао. И на връщане ми донеси малко пача. Чао. Айде. Колеги, Тарзан ни остави, Тарзан отиде при хората и ние, животните, останахме сами. И тъжни.
Благодаря. От днес нататък, кой ще грохти като прасенце? Аз. А кой ще свисти като вятъра? Вентилаторът. Благодаря. Ей, чистачката е не на сцената, де. Тече конкурс за Жулиета. Чистачката ли? Аз само ще вляза да погледам малко. Бегай, гледай, хайде. Значи чистачката, така ли? Да, чистачката. На друго нещо, пък после се измъквам само аз. Нали? Моля, кандидатките за Жулиета да почнат да влизат в образ. Не паса. Не, вие, колежки? Не може да го изпълни. Не става. Не. Аз мисля, че няма мощ. Да. Ясно. Поемете стъкленичката с отровата и изиграйте целия драматизъм на момента. Ела, о, стъкленичко. Ела. Тук е най-трагичният момент на пиесата. Кали. Тук винаги плача. Зная. Ще умра от задушаване в онази дупка, в която сигурно не влиза лъх свободен въздух. Ами ако събудя се сред миризми на гнилоч и писъци, подобни на онези на мандрагората, които казват, довеждали човеците до лудост. Ами аз тогава няма ли да се побъркам и да затанцувам над костите на своите деди, да раздера покрова на Тибалт и скокъл на някой свой прадядо, да пръсна полуделия си мозък. Хайде, изпих я. Може и още две. Ето, аз виждам братовшеци да преследва виновни
вика за неговата смърт. Стой, стой, Тибалт, Ромео, бягай, бягай. За тебе пих, любими мой. Не искам да ви обиждам, но вие не сте онзи тип, който историята през вековете са създали представата за Жулиет. Трябва да ви кажа, че близък пример за това е Марсилезата. Защото и Жулиета, и Марсилезата са залегнали дълбоко в живота на нашата цивилизация. И Жулиета, и Марсилезата са предопределени от една трагична любов. И на двете стои смъртта. Така че, извинявайте много, но аз не мога да ви приема, защото моите две висши образования не ми дават право да ви приема. Не ме разбирате? А? Разбирате ли? Да. Какво да? Става дума за не. Да. Не. Да. Чуваш ли ме? Не. Да. Какво правиш тук? Довиждане. Спомняй си за мен. Ти беше най-добрата ми приятелка. Чакай! Не тръгвай! Има проблем. Този път са двама. Моля те, остани. Ако ме спечелиш. Как? Стой, не мърдай! Ако спра пред теб, съм твоя! Честито! Вие ме спечелихте! Как така става при тебе, че щом поискаш и хоп? Номерът е да не чакаш, а да търсиш. Само, че този път единият е за теб. Хоп! Лейтенант. Разведен. Какво ще кажеш, а? На мен ми трябва по-висок чин. В какъв смисъл по-висок? Вие знаете ли защо се разведох? Защото бях по-висок от жена си с една глава. В смисъл на нашивки, де? То се е започва от малък чин. Ето аз, например, започнах от някакъв си ефрейтор. И така постепенно стигнах до майор. Вижте сега, чинът ми може да е малък, ама когато Господ раздавал пишките, ги закачил един клон и пуснал най-напред да минат ниските да си вземат. И те, нали, ниски. И хъп, взели най. Ама вие сте имали чувство за хумор? На здраве. На здраве. Господин лейтенант. Да. Господин лейтенант. Да. Господин лейтенант. Да. Господин лейтенант. Да. Господин лейтенант, да. Самотен ли сте? Да. Господин лейтенант, много ли сте самотен? Да. Господин лейтенант, този апартамент ваш ли е? Да. Господин лейтенант, колко стаи имате? Да. На здраве. На здраве. Аз тръгвам. Да. Не. Да. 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 Тръгвам, че трябва да ходите първа на 3 места. Да, не остава. Да. Не. Да. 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 Хайде, веселко да се изкарате, нали знаете как? Слушай. Какво ще правим сега, войнико? Прегърни ме, целуни ме и аз от грозно прасе ще стана красива принцеса. Я виж какво хубаво легло имаш. Като скочиш ще му щупа пружините. Айде де, какво ме гледаш като пън? Съжалявам. България е по-важна от нас в момента и има нужда от мене. Разрешете да напусна. Бяло. Пауза в бяло.
Какво стана с нощи? Ами твой лейтенант нещо не обича куклен театър. Много странно. Толкова малък, пък не обича куклен театър. Писна ми да ти търся мъже. Тогава сама се намери някой. Няма да си търся. Той ще падне сам от небето. Добре. Искаш някой да ти падне от небето? Ето ти го. Да те видим сега. Айде бе, от кога те чакам? Приятно ми е. Коста. Аз още сънувам. Съне. Спи сега. Ти какво правиш тук? Ами, не знам, ти ме сънуваш. Утре нали пак ще паднеш? Утре пак. Айде, спи сега. Обещавам, няма да отслабвам, за да паднеш на мекичко. Падна ми. Доживяхме. Този карнавал ни е спуснат отгоре и не можем да не се подчиним и да излезем на улицата. Все пак празник на града е. Но ние ще се скрием зад грима. Благодаря. Грима ще бъде нашия параван. По този начин децата няма да ви разпознаят и няма да бъдат... Какво? Разочаровани. Така, айде следващия. Не, аз сама ще се гримирам. Вие, жените, не може да се гримирате смешно, госпожице Дана. Елате. Не, аз смешно ще се гримирам. Да видим. Аз пак сънувам. Истински, абсолютно истински. Съгласна съм. Ще дойда. За какво? За до вечера. Какво до вечера? Ела в 8 да ме вземеш и ще разбереш. Ела в 8 да ме вземеш и ще разбереш. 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 Ще разбереш.
Алпинистът ще пристигне в 8 часа на 3-я етаж. Обичаш ли ме? Разбира се. Кога? Веднага. Айде утре. Извини ме за момент. Ти по такива ли си падаш? Местото е заето. Ама аз искам. Много искаш. Искам да ми дадеш нещо. Аз нали ще го дам. Малко боя, бе. Стига с това бяло. Време е да забъркам един финал. Черно в бялото. Бяло в черното. Финал. Ма затова ли ти трябваше боята? Добре. Браво. Колеги, много е смешно. Надявам се, че и на малките зрители ще бъде смешно. Дано и Дана да ни изненада и да се е гримирала смешно, така както ми обеща. Дано, Дана, дано, Дана! Какво търси едно черно-бяло създание между цветните? Защо им пречи? Защо ги обърка? Какво да го правят? Махнете го. Не ни трябва. Изгонете го. Мамо, ето ти и тебе. Виж, същата.
Ни пуша и ни лоши хора ми я дадоха да я държа. Мамо! Ставам романтичен. Бягам назад, където нещата бяха черни и бели, където злодеите се разпознаваха по грима им. Тортите не служиха за ядене, а за замеряне. Едни дребни, пъргави хора винаги побеждаваха дебелаците. Спомням ли си или мечтая? Внимавай много. Ако се забележат черно-бели лица, като тези, трябва веднага да бъдат задържани.
От тогава чувам гласове от бялото. Снегът ми говори с нейния глас. Пяната на бирата също. Ако ме видите да говоря сам пред чаша бира, не се чудете. Hey.